Това започва да се случва в мозъка ви, когато не спите достатъчно. Знаци на недостатъчен сън. Мозъкът ви няма време да се рестартира. Токсичните отпадъчни продукти остават задържани в мозъчната тъкан, вместо да се изхвърлят по време на дълбок сън. Отслабване на паметта. Хипокампусът се бори да съхранява нови спомени, което затруднява фокусирането и припомнянето. Повишаване на хормона на стреса. Липсата на сън повишава нивата на кортизол, поддържайки мозъка ви в постоянен режим на стрес. Емоционалният контрол намалява, емоционалният център става свръхактивен, докато логиката и самоконтролът отслабват по-бавните мозъчни сигнали. Невронните сигнали се забавят, намалявайки времето за реакция и скоростта на вземане на решения. Вниманието се срива. Мозъкът ви се бори да остане фокусиран, което причинява умствена мъгла и постоянно разсейване. Изтощаване на енергия. Мозъчните клетки се борят да се презаредят, оставяйки ви психически уморени дори след почивка. Сънят не само дава почивка на тялото ви, той почиства, защитава и захранва мозъка ви. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.